Бягство от града, пътуване по работа, ваканция. Какво се случва, ако сте болни, когато пътувате в Европа? За да бъдете спокойни, носете със себе си вашата европейска здравноосигурителна карта. Картата ви дава право да получите държавни здравни грижи при временни пребивавания. Във всяка една от 28-те страни на Европейския съюз плюс Исландия, Лихтенщайн, Норвегия и Швейцария. Ще получите същата медицинска грижа на същата цена. Безплатно обслужване в много страни, както местните жители. Картата покрива лечението на вече съществуващи заболявания и грижи за бременни жени, но не и планирано медицинско лечение. И така, как да получите вашата европейска здравноосигурителна карта? В много страни тя се издава автоматично, когато сте здравно осигурен в съответната държава. В противен случай трябва да кандидатствате за нея посредством вашата институция за здравно осигуряване. Всичко това е безплатно. Запомнете, носете картата със себе си, когато пътувате. Всеки член от групата, която пътува, трябва да има своя собствена карта, включително и децата. Картата не замества пътната застраховка. Картата не покрива частни здравни грижи или допълнителни разходи, като двупосочни билети до вкъщи. Приятно пътуване! За повече информация как да използвате вашата европейска здравноосигурителна карта, посетете ehic.europa.eu или стеглете безплатно ЕЗОК, приложение за смартфон. Пътувате в Европа? Винаги носете със себе си вашата европейска здравноосигурителна карта.